Привет в новият ни влог. Аз съм тръгнала до едно магазинче, за да купя топла храна. Там има витрина, където се предлагат разни манджички. И ще отида да взема оттам разни нещица за вечеря, за вкъщи. Да видим всъщност какво ще заваря, да не са изкупили вече всичко. Малко по-късно вече прибрах се. На никчето ето какво взех. Пилешко бутче с картофки. Купували сме му и друг път. Много е вкусно. Аз си избрах руло Стефани с салатка. Никол искаше само пилешки пържолки, защото тя ще си приготви картофки на фурна към тях. Така че 2 пилешки пържолки съм ми взела. Тук съм ми взела картофи. Искаше и лимони. Тя след малко ще си ги обели, нареже, ще си ги овкуси и ще ги сложи да се изпекат. Тук на никчето взех четка за зъби. И всъщност това остана и на Ники, което е свинско с грах. Естествено, той е фен на свинското месце и винаги когато избирам за него нещо за вечеря, то е свинско с грах или свинско с ориз, или с картофи, или с зелен, няма значение. А пък на никчето взимам винаги пилешко месце с нещо. Утре вече ще отида сигурно пак там да взема, защото ще има боб яхния. Аз много обичам тяхното бобче, страшно вкусно е. Исках за четката за зъби да кажа, такава Том и Джери не сме купували до сега. Аз не мога да му намеря хубава четка за зъби. Винаги всички, които купуваме детски, са страшно твърди, с твърд косъм, много неприятни. И направо сякаш, не знам, му нараняват венците, то просто не можеш и да търкаш. Винаги се дърпа. Искам да намеря някаква с мек косъм, по-мекичък. Ще видим тази каква ще бъде, дали става или отново ще търся някаква друга. С твърд косъм той не ги харесва и винаги се дърпа, може би го боли повече. Ако някой знае, може да препоръча някаква такава детска. В крайна сметка може да му взема от тези корейските, които купувам за мен и Никол, защото те са така с средно. Не са много твърди, не са и много меки, но приятни са. Тъй, че може и такава да взема. Те горе-долу са май толкова големи. И така сготвихме набързо за вечеря. Утре ще отидем пък за бобче. И нещо друго, разбира се. Ще видя на другите какво им се хапва. Тази сутрин пристигна една много сладка пратка. Нещо, което от доста време исках да опитам. Дори съм показвала въпросните бомбони като идея за подарък. Преди време, миналата година, когато снимах едно видео с идеи за подаръци, и тогава, само че беше друга страничка, друг сайт. Марката, производителя бяха други, но като цяло идеята е една и съща. Ако искате да зарадвате някой за рожден ден, за имен ден, за някакъв юбилей по-специален, дали, например, вашия ръководител, шеф, или изобщо вашата майка има юбилей, едни страхотни, не знам как се наричат, някакви дизайнерски бомбони, може би, нещо по-специално, които са с различни вкусове и различен външен вид. Виждате, че пратката е доста добре опакована. Има си всички нужни етикетчета, като например да не се поставя в палет. Спазвайте указаната посока. Има си внимание, шоколадови бомбони, чупливо, т.е. с повишено внимание да бъдат куриерите. Знаете някои пратки как се хвърлят, обръщат насам-натам, а все пак тук е малко по-скъп и ценен продукт. Храна при това. Ще отворя кутията и пак ще се включа, че май с една ръка няма да мога, и то особено пък с лявата, дето ми е дървеница. Имаме и друго найлонче отгоре, балончета. Ето така изглеждат. Имаме картичка
Благодарим ви. С комплименти. Марката е Модика. Модика Artisan Chocolate. Гергана Мотафис. Сайта, от който съм поръчала, може да видите Modica BG. Ще ви оставя и линк отдолу, но и така се вижда също много добре, ако някой желае. На пазара има много марки, видове, които предлагат подобни бомбони, шоколади. Може да си поръчате дори да има някакъв надпис, като ако поръчвате за някакъв празник, например, честит рожден ден, може да пише честит имен ден. Сега имаше и предложения в този сайт, като например Велик ден, Христос Воскресе и много такива подобни. Или да кажем за цветница. Това, например, за цветница да го подариш на някой, според мен е страхотен комплимент наистина. И всички изглеждат много красиво. Имаше различни такива предложения, т.е. вие си избирате какви да бъдат бомбоните вътре. Богат избор имаше, според мен. Имаше и шоколади, мисля, че имаше и зайчета. Красота. Модика. Ще чакаме Никол да се събуди, за да ги отворим и да пробваме. И така, разбира се, и Малчо. Ники като си дойде от работа и той ще ги опита. Цената на кутията, като това е всъщност по-малкият вариант, защото имаше и по-голяма кутия с много повече бройки. А тези са 45 лева. А имаше някакви за 75. Там обаче е много по-голяма кутията. 24 броя са тук. Оле, нямам търпение, просто сега ще опитам някоя. Само че коя? Всички са различни. Мисля, че има някои, които са с коняк или ром. Има някои, които са с алкохол. Ще опитам ето тази. Страхотна е. Мисля, че тази е една от тези с алкохол, обаче много лекичко се усеща, не е натрапчиво и неприятно. Все пак днес решихме да отидем на кино. Успях да придумам Никол да дойде с мен. Както казах, нищо от заглавията не е вау и нещо, което много бих искала да гледам или пък нямам търпение. Но просто е така да прекараме малко време заедно, да излезем двете по-женски. И за това ще отидем на кино, като ще гледаме в 6 часа прожекцията Кунг Фу Панда 4. Тази ни е възможно и удобна, защото Ники ще си е дошъл 5 и нещо от работа и ние ще можем да отидем. Та сега след обяд взех си душ, ще се приготвяме и реших да покажа нещата, които използвах сега в грижата за себе си. Косата, разбира се, с тези надори, шампуана и балсама. Като балсама си признавам, че често забравям или по-скоро мързи ме да си го слагам, да го използвам. Но от време на време го използвам. Така съм го обърнала, защото вече малко ми е останал. Иначе шампуана е хубав, харесва ми. Прави ми косата такава мека и приятна. И пак обаче бързо ми се омазнява. Не знам защо. Този ексфолиант за лице също
най-често, когато съм под душа, го използвам. Беше ми в кутия на Goldbox. Нищо особено не, но ще си го изразходвам лека по лека. А като казах Goldbox, поръчал съм кутия кибрид, майската кутия кибрид, която ще дойде между 8 и 11 май. Но няма да разглеждаме продукти, т.е. искам да кажа, ще отворим, да надникнем, да видим какво има в нея. Но продуктите няма да са за мен. Кутията на кибрид ще бъде за giveaway, който ще направя. Може би около 10-15 май, някъде там. Защото искам и кутийката на бисквитките да дойде, а тя при мен идва в средата на месеца. И това ще са нещата, които ще участват в giveaway. Кутия кибрид май месец и абонаментната на бисквитките. Плюс още няколко дребни неща, разбира се, ще има. Няма да е само това. Искам и като правя giveaway да е някакъв по-голям, по-хубав така подарък. Нещо, което си заслужава, да не е просто отбиване на номера. Нали, да събера нещо и хайде. Искам да взема нещо, което да бъде така по-специално. Пастата за зъби, която сега използваме, тази на Sensodyne Extra Whitening, която не избелва, но не е лоша. Душгел е този на Христина Cosmetics. Много е приятен, много е хубав. Кокос, манго и маракуя. Интимен гел, един нов, който взехме наскоро. Мисля, че този точно не сме го купували. Билка Collection. Решихме да разнообразим малко от General, бяха онези. И специфичното пък за този, в описанието пише, че е подходящ за употреба и от тинейджери. Ако някой го интересува. С натурална вода от краставица, екстракт от лайка, екстракт от алоe вера и екстракт от невен. Аромата е много приятен. Иначе си е интимен гел, като интимен гел. Нанасям след душ от този лосьон за тяло в момента, който ми е от giveaway на Люси, който спечелих. Много ми е приятен мирис на бурбонска ванилия. Скоро ще отиде в празни опаковки. Кремчето за ръце, което си избрах за мен, череша. Рулончето е това. И Panema Nights на Фа. После, преди да излезем, ще си фъсна от любимия ми 02 на Martin Lion. А след малко всъщност това предстои да си направя. Шиит маската. Ох, изпуснах я. Шиит маската на Фрудия с манго. Никол избра онази с праскова. За мен остана мангото. Това ми е мицеларната водичка в момента на Гарние. Серума за лице, който започнах да използвам пак от Goldbox. Ето и миста за тяло, който ви казах, че има ужасен мирис. Или по-скоро липсата на такъв. И бях казала, че аромата е на стари дрехи. Наистина мирише точно така. Някакви застояли дрехи, които са стояли в шкаф. На мръсни дрехи въобще. Какво е това, не знам. Paradise Refresh. Продуктът е произведен в Тайван. И честно казано, съжалявам, че си го купих. Даже разчитах, че ще е някакъв вау, такъв свеж, хубав, но от време на време си пръскам от него да го изхарча, ма никакъв не е. Така, това са джунджурийките, които сега използвам. По-късно ще се гримирам малко, макар че не ми се занимава много. Ще покажа какво ще използвам и за грима. Взела съм си тук едни лаленца, пролетни, такива за Великден, декорацията. То тук само лаленцата ги няма. Доста е разхвърлено, обаче не се занимавам и да подреждам тези дни. Ние сега тепърва ще си купуваме боя, искаме да боядисваме тук в кухнята и по другите стаи. Тепърва ще почиствам, ще освежавам. Утре тук ще дойде едно ново диванче, ще сменим това в кухнята. И направо ще чистя, после пореждам всичко на куп. Но са ми много свежи, така внасят цвят. Като почисти и другите джунджури тук, ще бъде по-готино.
И от маските на Фрудия също не ми се побира носа. Но както и да е. Аз малко по-рано ще се приготвям и ще се оправям, защото към 4 нещо ще ходя пак до магазинчето от вчера, където купувах храна. И днес отиваме да търсим боб пихания. Ще хапна един боб и ще отида на кино после. Добре, че саундът там е силен. Така. Сега ще постоя 15 минутки и ще махна маската. Чудех се дали да си сложа фондютен, който до сега 1 или 2 пъти съм слагала само. По-често използвам този CC крем. Много ми харесва. И докато се чудех кое от двете, се сетих, че нали си взех едни мострички от Нотино. И тук също има. Така че ще използвам този. Дано да ми отива като нюанс, че все пак ще излизам навън. Да не съм като някой клоун на Ланком. Ще сложа него да видим. И дано да ми отива нюанс. Иначе останалите неща извадих ги от кутията, иначе не се сещам да ги използвам, за да мога тези дни да ги употребя. Иначе малко руш ще си сложа от този, някакви сенки, кафяви, червилце на ши, молива за вежди, който вече си отива, този на Формар, трябва да си взема нов. Спиралата, която ми се падна в Goldbox, Елисенс. Всъщност това ще няма да се мацам с други неща. Нещо съвсем леко и набързо. Надолу съм бяла, това е много оранжево. Не знам дали се вижда добре, така като снимам, но не става. Ще го изтрия и ще си сложа от моите неща. Ами този ми изглежда по-добре, който си е на лумене крема. Поне нямам такава фрапантна разлика и не съм толкова оранжева. Тъй, че ще си остана с него. Ами горе-долу това е. После може да се дооправям. Това тук не е ненанесен фондютен, а моето витилиго петно. Просто кожата ми насам е супер бяла. Слава Богу, това нещо спря, появи се тук. Мисля, че ще продължи нали, насам по лицето, така ще стане. Но за момента поне е спряло, така че ще видим дали след време пак ще се появят такива петна. То май няма лечение това витилигото, поне доколкото знам. Ти ще влогваш ли? Какви физиономии прави? Сега Никол ще си приготви тези токпоки, които са с вкус на сирене. Така изглеждат, когато все още не са готови. Това са оризови кейкчета всъщност. Много ги ядат в Южна Корея, много ги обичат. Тук те всъщност бяха в пликче също затворени. Вече си ги изсипват от пликчето в чашата. Това тук са подправките, които трябва да сложите. Също сега ще бъдат изсипани. Долива се с водичка тук до една линийка. И на микровълновата се слага, не знам за колко време, пише, всъщност да, 3 минути. И така, ще ги погледнем след малко да видим в готов вид как изглеждат. Ето, готови са. Да ми приличат на някакви като малки макарони. Никол, освен на соса, който беше, си е добавила и кашкавалче и малко от един друг азиатски микс. И така, сега ще си го хапва. Аз не смея да ги пробвам тези неща. Твърде люти са и пикантни за мен. Так му на време отидох до магазина. Влязох да пазарувам и минутка след мен так му пристигнаха и манджите. Чакай, Никче. Това са кръстословици за как. Тук взех 2 кръстословици на Никол.
2 постни бобчета за мен и за Никчето, защото останалите не искат манджа този път. Цената на един такъв постен боб е 3,90. Ник искаше наденички, тук съм му взела, които ще изпека. Никче, върни кърпите. Ще му изпека наденички и някаква салатка ще му направя. Никол картофки по-селски, такива на ерфрайера след киното ще изпека. Взела съм за нея резервно, ако не е достатъчно, скумрия доматен сос. Утре за закуска, нещо към закуската, няма да е само това, разбира се. От тези активийки, нямам спомени да съм им купувала до сега от тях. Това е смокиня и круша и кокос и манго. Не зная, нови ли са или просто аз не съм ги виждала, но реших да им взема по една да пробват. Кисело мляко взех, за да си правим пчелния прашец с кисело мляко, банан и не знам нещо друго ще слагаме или просто така. Купих хляб, един уейф на Никол с бисквитка. Ето и чипс, който Никчето сега ще вземе. Ригън. Кухненска ролка. Един помбер съм взела. И мокри кърпи 2 пакета, които той замъкна вече в хола. Сега ще ви ги покажа и тях. Ето такива. Тези са много готини на евент. Чакай да ги покажем. Голям пакет, който е 140 бройки. И от тези по-малките. Лайк. Харесва ми, че хем са приятни на аромат, хем са плътни, наистина влажни, а не, например, от тези най-измислените сухите, които са, или много лефтерни и тънички. Сипах си бобчето в една чения, като имате предвид, че това е дълбока чения и е препълнена, т.е. количеството порцийката не е малка. Спокойно си се нахранвате с една такава порция. Разбира се, аз си отупвам и много хляб, винаги с някаква манджа, сядене, каквото и да ям. 4-5 филии хляб си изяждам одма. Мисля да се придържам към войно-дракови неща. Войно-дракови неща? Какво държиш в ръката си? Лодка. Другата. Жезлът на радостта. Давате го учителят Уго е краса, когато караш ресторант или позико за снимки. Не казва нищо конкретно. Уго е ти даде този ценен жезл, за да споделя впечатления от киното, пресни. Значи, филмчето беше обикновено анимационно, нищо особено, Кунг Фу Панда. Цената на билета беше 9 лева, всъщност за двете с Никол, 18 лева дадохме за билети. Взехме си по едно безалкохолно, как звучи? Аз си взех едно пепси в кенча, пък тя си избра миринда и си взехме едни големи пуканки. Големите пуканки бяха 6 лева. Ай по едни очила 3D. 3D очила, които колко бяха? И те май бяха по 3 лева. Общо всичко, значи 2 билета за кино, големи пуканки, 2 напитки в кенчета и 2 чифта 3D очила. Всичко ни излезе 36 лева. Не знам много ли е или малко ли е, защото не ходя често на кино, а и не мога да сравня цената, да кажем, с кината в моловете и в големите градове. Възможно е там да е повече или примерно по-малко, или пък да са същите цени. Който има впечатление, може да сподели. На мен тук, за като такова малко населено място и е в салона на читалището, за условията, които се предлагат, ми се струва множко. 36 лева за всички тези неща, но хайде, нали. Иначе, може да се каже, че не прекарахме много добре. А зад нас на задния ред дойдоха и седнаха група тинейджери, които всъщност не бяха дошли да гледат филм и на кино, ами дойдоха да се лигавят, да си ръчкат на телефоните, да ядат, да се хилят и като цяло да пречат на останалите. Здравей и на теб!
Пускаха си кючеци на телефона, ставаха, влизаха, излизаха, бяха си качили краката на седалките до нас нямаше никой. По едно време даже те седнаха 2 момчета при тях. Те бяха 3-4 момичета. 2 момчета дойдоха при тях, говорят си, викат, свиркат. По едно време тези зад нас момчетата започнаха нещо и го чуваме да мрънка единия, че не може да си качи краката на стола, понеже ние с Никол седим отпред. Не спряха да се въртят и да шумят. В крайна сметка ние се изместихме един ред отзад. Всъщност седнахме най-отзад, където вече е последния ред и отзад е стена, за да няма никой зад нас. Те си продължиха след това. Не знам какъв им е смисъла да идват изобщо на кино, за да се лигавят там. Кретенска работа. Никакво възпитание, никакви обноски. Дошли да се правят неинтересни. Голямата работа, нали, се сещате сега в тая пубертетската възраст, да видят колко сме газари. Те даже по едно време вече така светиха с телефоните и пречиха. От другите редове дойде една жена, им направи забележка, че им светят в очите. Та те поне единия спря да си снима и ръчка там нещо с телефона. Не знам. Потресаващо е. Не ги учат в къщи, в училище да имат някакво възпитание и как да се държиш, когато отидеш на кино, на театър, на концерт. Да си изключиш телефона, звъненето, звуците, да не ядеш като прасе, да шумиш, да свиркаш, да се лигавиш. Нямам думи, просто... Но нищо. Решихме, друг път ще си помислим дали ще ходим на подобно нещо, защото това, честно казано, малко ни развали настроението. Иначе, като се прибрахме и вкъщи са имали приключения, Ники каза, че по едно време е излязъл да пуши на терасата една цигара и е притворил вратата на терасата, като е дръпнал, нали, уж за да не излиза топлото. Малче отишъл до вратата и лекичко така натиснал бравата надолу. Той, понеже си мисли, че по този начин ще си отвори, ще дръпне, нали, натиска бравата винаги. А то само се дърпа, нали, когато е на терасата тази врата. Та го затворил на терасата и Ники вика, аз излязох даже и без телефона, не може и да звънне. Аз така ли, че бях без звук. Но хайде, от време на време поглеждах за часа, щях да видя, ако е звъннал, да дойдем да му отворим, примерно. Но той излязъл без телефона, само с цигара и запалка. Вика, около 5 минути стоях, той идва до стъклото, плези му се там, върти се и Ники му казва, натисни, нали, нагоре, върни бравата. В крайна сметка, след много така напътствия, е повдигнал дръжката и му е отворил. Иначе щеше да стои сигурно половин час, докато се приберем от киното. Да постои на терасата. И аз му казах, винаги, нали, даже и преди мен веднъж в Берковица ме е затварял така на терасата. Много дълго време, докато успея да си вляза, даже не съм сигурна дали не насилих тогава вратата, за да вляза, защото той беше още по-малък, не разбираше, нали, от такива инструкции, че да ти отвори. И просто бутнах много силно вратата да вляза. В същото време той се беше и разплакал. Тук на тази тераса също мисля, че веднъж ме затвори, както и веднъж тук, дето е печката и вратата има ключ. Не знам, но защо беше ме заключил. Добре, че успя тогава, не знам. Повтарях му 100 пъти, завърти ключа. Добре, че тук в крайна сметка успя, нали, да ми отвори. Защото аз май бях тук също без телефон. Бях дошла нещо до печката, нещо готвех. И от тогава махнах ключа от тази врата. Ако излизам на терасата, никога не затварям плътно вратата. Само лекичко притварям. Винаги, ако излизам да простирам, може да се случва да е смешно, но взимам телефона с мен. И входната врата също. Нали, има случаи, когато ако звънне куриер и ми донесе пратка,
Отключвам си входната врата и си взимам ключа с мен. И тогава излизам да си взема пратката, защото съм се сещала, че може да му хрумне да дойде и той да ме последва, нали, в коридора. Като види, че съм излязла, не знам дали ще отвори вратата. Той по принцип няма да тръгне сам да излиза навън, но като нищо може да му хрумне да ми заключи и да си остана отвън. Тъй, че излизам, взимам си ключа, взимам си телефон, така застраховам се. Не знам кога какво ще му прищрака. Понеже на него, примерно, тези проблеми с финна моторика има такива... често са му трудни подобни дейности. Нали, също време пък го учим да ги прави. И не знаеш кога ще му щукне, примерно, в този момент да реши да се учи, да отваря, затваря, да заключва, да отключва. Та вече си имам едно на ум с него. Вчера беше дошъл и новия компютър на Никол. Много исках тази година да й взема нов компютър. Да сменя нейния. Нейния вече може би 6 години го използва. Доста време. Работише си, но много е бавен, много тромаво и просто не става. Та взехме и сега нов. И както и предишния път, когато за нас купихме миналата година, пък и преди това пак сме взимали от един сайт, Ники ги купува. Мисля, че се казва Варна или нещо такова. Трябва да го питам, ще видя, ще проверя, нали, със сигурност. Това може би е трети компютър, който оттам взимаме. Първия го купихме още в Козлодуй, като бяхме. И това беше, може би, 2016 година. Да, до миналата година работеше перфектно. Много съм доволна от него. И сме го местили насам натам. И е преинсталиран много пъти той, защото Ники обича да си ги преинсталира и да си ровчи по тях. Никога не е имал проблеми, просто миналото лято, така си мисля, че беше лятото, имаше често разни токови удари и преди един от тези токови удари изгоря. Може би сигурно още да си е работил. Така. Взехме и такъв компютър, Ники с нощи го смени. Той сложи тук в кухнята пък този, който беше при нея. Ако иска някой път да си гледа, примерно, новите съседи или нещо там, да си ровчи той, да си слуша музиката в кухнята. Другия, който ни беше останал тогава без звук, и всъщност този, който миналото лято купихме, който също е много добър. Ники го даде на един мъж да го оправи. И доколкото разбрахме, изгоряла някаква карта, нещо там за звука явно. Той поръчал такава карта и най-вероятно като я сменят, може би вече проблема ще е решен, ще ни го върне и тогава аз отново ще си го сложа в хола и ще си го ползвам, защото той е много добър и силен компютър. На него си изглабях преди влоговете и там едно видео, да кажем от час, аз съм споделяла вече. В шоткът го експортва за 20 минутки. Много бързо стават нещата, много добре работи. А пък на сегашния по 4-5 часа върти там нещо, не знам какво прави. Та е малко туткава работа. Но този, който използвам в момента в хола, той е такъв компютър, дето просто не е за това нещо. Мисля, че от някакви клонове на банки, някакви банкови офиси бяха ги дарили в CSRI тези компютри, CSRI, за да ги дарят, нали, да дечица. И тогава от CSRI, нали, ги подариха. Това всъщност беше подарък на Никчето, този компютър, който в момента аз си правя влоговете. Който да си слушате музика или така по-обикновени неща става, но не е, нали, създаден за по-така тежки програми, приложения разни. Иначе на нея отново и поръчахме такъв, който е с разни светлинки на Никол.
Само че са забравили пък дистанционно да ни сложат, което, нали, ако искате да си угасите или да си пускате светлинките, защото не е нужно, малко е дразнещо нон-стоп да ви светят тия неща. Обаче не са сложили дистанционно. Това на предишния ни компютър нашия не става. Та ще видим. Може би Ники ще им се обади днес, за да попита дали може да изпратят. Сега на обяд чакаме доставка на диван, за да сменим този в кухнята, който е жълтия. Аз му казвам скамейка, защото е твърд такъв като пейчица. Разбира се, за кухня си е окей. То си е кухненски ъгъл. Макар че не го използваме изцяло, другата част нямаше място и просто стои като някой стол, където си складираме дрехи и така нататък, но ще го сменим, за да може да се използва някакъв, който да се и разгъва, да кажем някой път, когато Ники ми хърка, да си спи тук на него, или след работа, когато иска да дремне, е изморен. Иначе в хола и да се опита да прилегне малчо, винаги с нещо играе, свири, тропа и така. Между 12 и 1:30 трябва да дойде дивана, поне така ни изпратиха SMS. И отново е на Виденов. Този тук сега в кухнята също е на Виденов, както и масата, която ползваме, дървената. Миналата седмица първо бяхме поръчали диван от един друг сайт. След това се обадиха на Ники, за да потвърдят поръчката, пък той нещо се беше объркал. Първият път е поръчал, беше се бъгнал с сайта или не знам, и той поръчал 2 пъти. И те, когато му се обадиха, нали, го питат, имате поръчани 2 дивана. Той каза, не, само един е, просто, нали, имаше някакъв проблем. И той затова втори път мислеше, че се е бъгнал, както и да е. Те му казват, понеже в сайта пише, че доставката е безплатна на дивана, а по телефона са му казали, че до Плевен доставката е безплатна, но понеже ние сме в Белене, от Плевен до Белене доставката ще му струва 200 и няколко лева. Той дивана е 400 и няколко. И Ники като чул каза, не, анулирам поръчката. Диван за 400, те да ти вземат 200 за доставка. Не, благодаря. И затова отказа от тях. Седнахме, отново поръчахме от Виденов. Пак е 440 лева, нещо такова беше. След обед дивани ще оправяме. Утре, ако Ники е почивка, ще ходим да купуваме боя. Защото последно е боядисвано преди 3 години, преди да не се нанесем тук в този апартамент. Тогава Ники дойде да боядиса, преди ние останалите да пристигнем от Берковица. И ще вземем отново за кухнята, за хола, за спалнята, коридор. Навсякъде трябва да освежи. Едно, че се е захабило и на много места и сега зимата избива от влага, разни петна насам на там и мизерии. И няма как, трябва да се освежи. Тъй, че може би същите цветове ще останат, може би малко по-други нюанси ще променим. Тогава ги избирахме така на тъгдък в бързината. Той ни ги беше тук и купуваше боята, по телефона се чувахме, аз от Берковица му казвам някакъв цвят, примерно, той ми снима, той излиза други цветове на снимките. Айде, няма значение толкова това. Сега важното е да подновим цвета, за да е по-свежичко така. Таваните също. От лампите ще сменим, защото тези въобще не сме ги сменяли. Ползваме тези, които бяха като дойдохме. Предстоят разни такива задачки. По-интересни неща, разбира се, ще снимаме, като има нещо. Ще ви показвам. Сега, тази вечер, много ми се искаше да отидем на откриването на турнира по петанк. За сега не се очертава много хубаво време. Духа вятър, студеншко е. Пък вечерта съвсем сигурно ще, защото то в 9 часа ще бъде откриването.
Но може аз и моя мъж да се разходим и да отидем. Пък децата да са вкъщи, да се гледат. Не знам. Ще решаваме на момента. Ходих до офиса на Спиди, защото имам пратчица. От една страничка в Инстаграм бях поръчала 2 книгоразделителя. Handmade with Love. Страничката се казва Handmade by Elia. Освен книгоразделители има и бижута с смола и други видове. Обици, гривни, колиета. Та, освен книгоразделителите, поръчах и 2 гривнички. Това са гривничките. Те са с смола и вътре имате изсушено растенице. Чакайте как да застана, така че да се вижда по-ясно. Не знам, вижда ли се добре. Има различни видове изсушени цветя. Вие може да си изберете, да си харесате. Може да си изберете освен на формата и какво да е цветето, растението вътре, може да си изберете и самата плетка, какъв тип да бъде гривничката, дали да е така изплетено или има и други начини. О, имаме и едни малки Харибо. Никчето ще се зарадва. Комплимент. Харибо. Благодаря, бъдете здрави, цветни и щастливи. Handmade by Elia. Ще ви оставя линк към страничката в Инстаграм, ако искате да разгледате, да я последвате, да си изберете нещо. Идеята да поръчам по 2 от книгоразделителите от гривничките са, че единият книгоразделител и едната гривничка отиват също към гивауея, който ще направя с кутия кибрид и кутия бисквитките. Искам, разбира се, да има повече неща. Затова едната гривничка отива и книгоразделителя. Не ми снима хубаво, не знам да ви покажа. Наистина са много красиви. Сега ще отворя книгоразделителите, за да ви ги покажа. Ето така изглежда и книгоразделителя. Няма да отварям другия. Поръчах по принцип 2 еднакви. Така че човека, който след това го получи, той да си го отвори, за да не разлепваме и да му разваляме външния вид. Отворих само този, който ще е за мен. Книгоразделителите отново са с такива изсушени цветя. Това са истински цветя, хербарии. И такъв нямах. Аз нали си събирам разни видове книгоразделители, които обаче нали, не ги ползвам да ги съсипвам между книгите, защото искам да си ги пазя. Жал ме да ги използвам. Така. Не знам коя гривничка да оставя за giveaway. Има ли значение? И двете ми харесват. Може би тази. Ще ги добавя. Аз ще събирам нещата на едно място, когато вече всичко е събрано и обявим в някои от следващите влогове. Може би много скоро, още другата седмица. Тогава ще покажем и всичко. Ами това е за сега. Получих и друга хубава новина. Очакваме, може би след час-два и друга пратка, освен дивана, който ще дойде на обяд. Се очертава да имаме и пратка от Германия. Ще се включим после. Нали ви казах, че тази седмица е под надслов нито ден без пратка. И днес имам и друга пратчица и то съвсем неочаквана за мен, защото не знаех, че днес ще пристигне. Това е от Люси, канала Людмила Иванова от Германия. И всъщност, когато през ноември, мисля, че беше спечели giveaway, беше пуснала продуктите, чакахме, но те така и не пристигнаха. Пратката се върна в последствие след 2 месеца при нея.
Тя сега отново ми е пуснала част от нещицата и отворих вече кутията. Всичко е пристигнало здраво, само още едно зайче имаше, което беше на киндер. То милото беше преживяло тежко пътуване, защото целият беше на парченца, но пък другото зайче на Линт е пристигнало целия. Пратила ми е книгоразделител, който гледа видеята ми. Виж как добре ме познава. Нямам такъв. Този мисля, че е метален, може би, или не зная. Много приятно, така напипане и красив. Харесва ми. Ще си го пазя и него. Имаме такова за почистване на четки. Имаме и четки. Сега вече наистина с Никол ще си разделим и всяка от нас ще има богат избор. Трябва да си взема обаче някакви такива чашки, някакви поставки и кутийки, в които да си ги разпределим и да си ги подредим, защото сега в момента пък няма да имам място, къде да ги събера всички. Супер! Харесват ми. Тази е на Look Fantastic. Есенс. Ох, супер! Леле! Много се радвам, че ми ги прати. Тя все пак реши така и така ги бях спечелила тогава. Да опита втори път да ми ги изпрати. Този път пристигнаха и то, може да се каже, сравнително по-бързо, за което много се радвам. Тази чечица на Зоева. Ох, страхотни са. Имаме хайлайтър на Есенс, пухче, имаме бананова пудра. Още тогава си ги харесах тези неща. Разбира се, тя когато първия път е пуснала giveaway, отново е била сложила разни лакомства, но когато се върнаха при нея, естествено няма да ми ги праща пак. Нали се сещате, че е минало доста време. Пуснала ми е бомбончета сега. Имаше една малка количка за Никчето, която аз му отворих вече и му дадох да си играе. Тук е на Нивея фибичката, която много ми харесва и се надявам на Никол да ни хареса, за да си оставя за мен. Но ако на нея и харесва, все пак ще я дам. Отстъпвам и нещата, когато й харесват. Гривничка на Нивея, синичка с сърчице. Имаме мицеларна вода малка на Нивея. Една мъничка на Лумене. Имаме един продукт, мисля, че това е за коса. Ще трябва да го разгледам и да прочета. На немски е. Така си мисля. Палитра. Едната е палитра за контуриране. Не, няма да мога, обаче се... отворих я. Палитра за контуриране имаме, която е много хубава. Revolution. И другото е палитра с сенки, която отвън, вижте колко е красива. Ето и цветовете. Розовите най-вероятно не знам дали ще ги използвам. Този ми допада, този ми харесва. Тези по-светличките не зная. Но иначе ми допадат, сивичкото ми харесва супер. Така, това са нещата. Сега ще си подредя всичко. Ще си разпределим чечиците с Никол. Ще хапнем по едно бомбонче. И сме в очакване след мъничко да пристигне и дивана. Диванчето пристигна. Спазиха си часа. Всичко беше точно. Само, че сме го подпряли сега тук в коридора и така ще остане до утре, може би. Защото едни хора ще вземат кухненския ъгъл от кухнята, който е. Утре ще дойдат за него и вече тогава ние ще разопаковаме този диван, за да го поставим. Че иначе няма място. Ние старото диванче, всъщност едни колеги на Ники, той ги е попитал кой иска. Просто го подаряваме. И той ще му подари. Утре те ще дойдат със собствен превоз, за да вземат ъгъла.
Така. В следващия влог ще ви покажа как изглежда вече разопакован. Тук слагам край на това видео, че пак стана сигурно 1 час. Ще се включим утре отново. Чао, чао!